Доктор Войва, как личният и професионалният ви път ви доведоха до създаването на денталната клиника? Всъщност всичко започна много рано. Бях тинейджър, когато ме осени мъдрата мисъл, че трябва да стана стоматолог. И въпреки така отпора от страна на семейството ми, че това не е професия за жена, упорито реших, че това ще бъде моя път. И вече повече от 20 години се забавлявам в тази професия. Започна с, разбира се, най-класическата стоматология, с правенето на пломбички, с детските апаратчета за изправяне на зъбки и постепенно започнах да се вълнувам от това с какво мога да бъда по-полезна и как да ми бъде по-интересна професията. Съответно започнах да поставям брекети. В един момент реших, че сигурно има и нещо по-различно, нещо по-добро. Чух, че се предлагат вътрешни брекети, дигитално подготвени от компютър и съответно се сертифицирах и за този вариант, започнах да го прилагам и за мой късмет се появи така наречената невидима ортодонтия. Появиха се алайнерите, нещо, което промени коренно начина, по който работим, защото ми даде контрола в ръцете. И можех да предвиждам стъпка по стъпка лечението на пациентите. Знаех вече какво ще се случи от първия до последния момент. Зависеше лечението от мен, а не от апаратите, които поставям в устата. И всъщност това беше идеята да направя нещо различно в живота си. Оттам вече започнаха да се появяват и повече пациенти, появи се повече работа, което наложи да се създаде клиника, защото сама не можех да се справям. И това беше момента, в който започнах да събирам екип. Разбира се, работя с баща ми, който ми е огромна подкрепа. Той е имплантолог и поема тази основна част от работата ни, но се заобиколих с млади лекари, които да ми помагат. Също така трябва да спомена, че е много важно, че имаме мениджър в този екип, че имаме прекрасни дами, които общуват с пациентите на рецепция, имаме страхотни асистенти. Целият този екип всъщност върши работата. Не съм само аз. Технологиите навлизат все по-осезаемо, включително и в стоматологията. Кой е най-големият скок, който вие направихте благодарение на новите технологии? Всъщност дигитализацията коренно промени работата ни. Промени начина, по който можем да представим на пациента крайния продукт, начина, по който комуникираме. Всъщност изчезна пропастта между това лекаря да обяснява какво трябва да се направи, а пациента да не разбира. И тук се намесва изкуственият интелект, защото ни дава възможност да заснемем първоначалната ситуация в устата на пациента с интраорални скенери и да създадем крайния резултат в рамките на минути. Пациента вижда за какво става въпрос, обясняваме му какви са стъпките, за да стигнем до крайния резултат. И още по-интересно, това се случва в последните 2 години, може би, новия ни скан има възможност да визуализираме резултата и в усмивката на пациента. Така че, докато си общуваме, пациента вижда как изглежда сега и как ще изглежда накрая. Това е много мотивиращо и смятам успокояващо за пациентите. От друга страна, пък аз мога да съм спокойна, че крайният продукт ще бъде това, което смятам, че трябва да бъде. Комуникацията с лабораторията е много различна. Планираме фасетите, бондинга на екран. Всъщност аз работя повече на компютър, отколкото в уста. Много е различно, отколкото на старта на кариерата ми. И мога да планирам точно формите, които ще отиват на лицето на този пациент. Използваме библиотека от естествени зъби и ги наслагваме в усмивката на пациента, така че да подберем спрямо естетичните норми и спрямо хармонията на лицето, това, което ще бъде най-подходящо за пациента, за да можем да му го покажем, след това да го пренесем в устата по възможно най-съвършен начин и всъщност да имаме щастливи пациенти. Какви са предимствата за вас като лекар от използването на тези нови технологии? Основното предимство за мен е спокойствието, което ми дават, че мога да си свърша работата както трябва. Да кажем, че мога да контролирам крайния резултат и то по един много прецизен начин. Мога да свържа желанието ми да постигна добър резултат, като се съобразя с биомеханичните принципи, като подредя последователността на движенията, да кажем, по време на едно ортодонско лечение, така че да са осъществими. Защото тук не говорим за система. Можем да лекуваме пациентите с различни системи. Важно е какво залагаме в тази система, за да може едно лечение да се случи по възможно най-правилния начин. Какво ви движи вас самата да продължавате да иновирате и да се развивате в тази посока? Любопитство.
любопитство и ентусиазъм и любов към професията, огромното ми желание да правя различни неща, да се предизвиквам във всеки един момент, когато овладея нещо, да търся нещо друго, нещо, което ми е непознато, нещо, което ме изкарва от зоната ми на комфорт, за да ми бъде интересно и в крайна сметка да предложа по-добър продукт, да са ми по-щастливи и по-доволни пациентите.